Кандидатът на ГЕРБ и Обединените патриоти Пламен Георгиев очаквано бе избран за председател на Комисията за противодействие на корупцията и за незаконно придобито имущество. За него гласуваха 148 народни представители. 79 депутатски гласа пък събра единственият му опонент Николай Николов, номиниран от БСП. Гласуването бе предшествано от остър дебат, в който управляващи и опозиция взаимно се обвиняваха в зависимости. Да не забравяме и знаковото и показателно дело за кабинета Борисов 1, а именно така известният скандал Ал Ваньо, който беше емблема на вашето управление тогава. Също завършил с оправдателна присъда. Интересно е, че малко след това кариерата на господин Пламен Георгиев започва да се развива шебетно. Той става заместник-министър, представител на една от партиите, които днес управлява. Независимостта е далеко от кандидатурата на Пламен Георгиев. А вие прикрихте един много важен факт, че вашия кандидат е от БСП и вашия кандидат е бил общински съветник и той дълго време е бил част от структурите на БСП. Колеги, смятам, че това бяха важни неща, които трябваше да бъдат заявени в биографичните данни на вашия кандидат. Уважаеми господин Георгиев, вие вероятно ще бъдете избран днес. Това е предрешено. Не сме наивници. Но почвате с фалстарт. Каквито и спорове да водихме днес тук, за мен ключовата дума е доверие. Когато един орган и хората, които го представляват, нямат доверие, каквото и да направят, то няма да бъде възприето добре от българското общество. Борбата с корупцията е проблем на доверие. Не е достойно да се мисли, че ако критикуваш единия кандидат, увеличаваш качествата на собствения си кандидат. Защо винаги мерите от БСП с двоен аршин? Кой има политическа обвързаност, кой не? Въпросът е човека да е професионалист и си върши работата. Защо забравяме, примерно, как парламентът избра, примерно, Майя Манолова за омбудсман? Тя не беше политически обвързана, може би. Мандатът на новата мега-антикорупционна структура, която бе създадена в края на миналата година, ще бъде 6 годишен. Избраният председател ще предложи на парламента останалите 4 членове, които обаче няма да преминат през процедура по изслушване в ресорната комисия.